Get your geeks on the Route 66. It winds from Chicago to LA, more than 2,000 miles all the way. Get your geeks on the Route 66. Now you go through St. Louis, Joplin, Missouri, and Oklahoma City looks so mighty pretty. You see, I'm a real Arizona, don't forget Winona, King and Best and San Bernardino. One of you get into this temperature when you make that California trip. Get your keys on the Route 66. And Oklahoma City looks so mighty pretty. You see, I'm a real Cala, New Mexico, Friendship, Arizona. Don't forget Winona, King and Best and San Bernardino. One of you get you to this temperature when you make that California trip. Get your keys on the Route 66. Страхотни сте! Това са танцорите, изключителни и преподавателите от Линди Хоп България. Добър вечер! Добър вечер! Като ви гледам, наистина си представям Великия Гетсби, онези партита, изобщо бляскавия, невероятен живот на самите Фицджералдови, на Франсис и Зелда. Беше казал един съвременник на Франсис, че самият той беше въплъщение на американската мечта, младост, красота, пари, ранен успех и вярваше в тези атрибути така страстно, че ги надари с определено величие. Но живота им е и много драматичен, знаете, много трагичен. Завършва, той потъва постепенно в алкохолизма, тя пък умира в една болница за душевно болни. Единственото, което остава след пожара там е платнената й пантовка. Но започваме. Раздала съм ви това, което имате пред себе си. Едно прекрасно писмо, което самия Франсис е написал на малката си дъщеря. Тогава 11 годишна. Какво ви харесва? Кое изречение би прочел от свое име? Неща, за които се тревожиш, неща, за които да не се тревожиш, неща, върху които да мислиш. От нещата, за които се тревожиш, тревожи се за коража, започва той. Тревожи се за коража и за собствената си работоспособност. Това е нещо, за което наистина трябва да се тревожиш. Да се тревожиш. Да. Дали ще бъдеш винаги здрав, винаги силен, винаги така красив и талантлив. Винаги с разума си. Винаги с разум. Винаги у себе си, да. И за чистотата. За чистотата в най-висш смисъл. Да не ставаш циничен. Чистотата на душата, чистотата на държанието. При всички положения това е нещо, за което ние трябва да се тревожим. Да. Искреността. Факт. Да. И какво още за собствената си работоспособност? Звездата. Тук Боби е важно. Да. Защо е важна звездата? Държите в кондиция.
Ездата дава чувство за свобода. Освен това е комуникация с животната на едно по-различно ниво. Психология има много там. Всъщност има нещо общо между комуникацията, между ездача и коня и комуникацията. Не е само возене. Не е През само живота. Не е само возене. В никакъв случай не е. Всъщност е работа в екип. Да, работа в екип. Което Уверен. правите и вие Което също. правим и ние. Да. Да. Танците са работа в екип. И това е Нашите страшно танци. трудно. Много. Нали? Приятно. Да. И приятно, И и приятно. трудно. Комуникацията. Отново Комуникация. стигаме до комуникацията. Но кои са те? Нека да ти ги представя. Явор Кунчев се занимава с танци вече 25 години. Завършил е надфис. Още като първокурсник поставя хореографии за музикални спектакли. В момента е хореограф на спектакъла на Камен Донев "Възгледите на един учител за всеобщата просвета". От близо 15 години се занимава с треньорска дейност. Двойките му заемат първи места в българските турнири и по света. Като състезател по акробатичен рок-н-рол има множество титли. Представил е България на 2 световни купи по акробатичен рок-н-рол клас А и е първия български състезател по буги-вуги. Като треньор по рок-н-рол в Германия се запалва и по суинг стиловете и особено по линди хоп. От есента на 2008 започва да популяризира и преподава суинг стилове и в България. През 2011 година с партньорката си Мариана Николова стават първите български състезатели по буги-вуги, представили България на състезание за Световната купа. София Георгиева е завършила класически балет, след което танцов театър в надфис. Можете да я гледате по софийските сцени. В момента партнира на Камен Донев в новия му спектакъл, а и предстои турне в Финландия с друг проект. С над 30 участия в работни ателиета, по време на следването си в надфис, тя открива голямата си любов – джаз танците. Никола Симеонов и Лилия Златкова. Сигурно сте ги виждали, едни от най-чаровните танцори на суинг партитата в София. Лили и Ники са част от първия проект Swinging София и от тогава са заразени с вируса Линди Хоп. Ники е екстремният преподавател, готов винаги за някоя акробатика, а срамежливостта на Лили изчезва в момента, в който затанцува. На сайта на Линди Хоп България четем: един ден в залата дойде едно светло младо момче, което помоли само да погледа. Любовта му към танца бе от пръв поглед. Представяме ви Боби. Не винаги можете да го видите усмихнат, но това е защото е много сериозен. Обичаме неговия перфекционизъм. Валя е от онези хора, без които не можем. Само като чуе суинг музика и избухва. Тя, заедно с Явор, е представила страната ни на Световна купа по буги-вуги през 2013. И така, Линди Хоп България, дами и господа. Вие направихте революция, като казвам това имам предвид нещо буквално. А преди 2 или 3 години се видяхме за последен път, Яворе. Ти беше тук, в това студио. Още идея си нямахме какво ще стане, колко линди хоп и суинг танците ще станат популярни в България, колко много последователи и ученици ще имате. Колко всъщност до сега? Ами близо 1000 души са минали през залата ни за тези 2 години. На какво се дължи този успех според вас? От една страна, в световен мащаб, суинг културата се възвръща по някакъв начин, тази винтидж култура. От друга страна, хората имат нужда от тази комуникация, която им дава точно суинг културата. Комуникация между хората на едно различно Ако може да направим сравнение между... Имаше един период, в който тангото имаше един бум в България, в София. Много сериозен. Те продължават, разбира се. След това минахме през латиноамериканските танци, салса. Точно Сега така. някак сякаш фокуса е в Линди Хоп, 30-те години в Америка. Да, това, което тази радост от живота. Това е ключовата дума за тези танци. Радостта от живота. Една романтика, едно хубаво отношение към детайла, към външния вид, към женствеността на жените, нали? И в същия момент свободата, която ти дава тези танци, ти дават една свобода да изразиш това, което харесваш, това, което обичаш и да се пренесеш в една епоха, където да бъдеш такъв, какъвто искаш. Толкова е приятно, че и музиката, върху която, с чиято помощ се случва, това е джази. Джаз, да. Аз имам една теория специално за тази музика, че тя е създадена точно в едни времена, в една епоха в Америка, когато
Расизма е бил на много висока степен развит. Нещастието на хората от сивия им живот е било изключително силно. И тогава е дошла на помощ точно тази свинг ера, която да им даде щастие, от което те имат нужда. Затова и залите по танци започват бързо да се пълнят, защото те намират... Залите в Харлем започват да се пълнат и с бели наблюдатели, участници. Да, даже белите открадват танца на черните и го кръщават по собствен начин, за да не става... какво е било оригиналното му название? Танците, те са били много. Те са били много и са били базирани на африкански народни танци. Точно така. Афроамерикански танци. Това, което е оцеляло до днес, е танцът Линди Хоп, смесен с Чарлстон танцуване. Това е от оригиналните свинг танци, това е най-силно изразен, най-силно се танцува днес, но са оцелели стилове като Балбоа, Шак. В последствие свинг стиловете прерастват в един танцоварен стил, наречен буги-вуги. После идва рок-н-рол. Всичко това са свинг стилове за танцуване. Джайв също така. Джайв, да. Джайв, те са много. He was a famous trumpet man from out Chicago way. He had a boogie style that no one else could play. He was the top man at his craft. But then his number came up and he was gone with the draft. He's in the army now, a blowing reveille. He's the boogie-woogie bugle for a company B. They made him blow a bugle for his Uncle Sam. It really brought him down because he couldn't jam. The captain seemed to understand. Това, което ти дава социалното танцуване в линди хоп, изобщо в свинг стиловете, е това, което прави този танц. Няма да ви забравя, аз бях с такъв тумбак, бяхме отишли приятелки да ги видим вашето дипломиране в един бар в центъра на София. Танцувахте и по улицата, колите спираха. Беше ето така от народ. Беше толкова весело. Имах чувство, че с приятели са се събрали на купон. Бяхте облечени по този великолепен начин. Беше страхотно. Това беше преди 7-8 месеца. И другото изключително нещо е, че доста от тези хора не се познават реално но стават приятели, но стават сякаш, много бързо нали? приятели, да. И не само приятели. Вече така наблюдаваме доста любовни двойки, които са доста сериозни в отношенията си, не само от към танцуване. Имаше една смяна, която наблюдавахме. Фолуари, лидери. Обяснете ми тази системата на иерархията в цялата. Иерархията на танцуването е имаме си и тук теория как е станало точно така, но свинг танците не се танцуват от мъж и жена. Тоест няма мъжки и женски имаш между другото и мъжки двойки, и женски двойки по едно време. За да танцуваш линди, на теб ти трябва двойка, единият да е лидер, другият да е фолуър. Лидера води, фолуъра следва. Да. Нещата са прости. Стандартно лидера се танцува от мъж, фолуъра дамата приема фолуърските функции, но много често те се сменят. Той в живота е така. Така е, да. Точно така е. И това, да. И това прави този танц много, много истински. Дори комуникацията вътре в самия танц между лидера и фолуъра е много... Колко занимания по линди хоп трябва да посети човек, за да може да се дипломира, и те са и различни нива, доколкото разбирам? Различни нива са, да. Swinging София, първото ниво, което трябва да се изкара, то около 3 месеца. Оттам нататък следват интермедията. 3 месеца по 2 пъти седмично ли? 3 месеца по 2 пъти седмично, да. Вечер. По колко часа? По един час. По един час? Да. Чиста работа. Аз имам приятели, които посещават семейно. Това също ми се струва много очарователно. Двойка. Идват и семейно, идват и много хора, които не са в двойка, и даже много често ни задават въпроси: добре, да аз кой ще танцува? При нас никой не танцува точно с определен партньор. Чудесно. Смяната на партньори е през цялото време. Дори изпадаме понякога в неловки ситуации, гаджета или семейна двойка, които не искат да танцуват с други. Те искат само те да се танцуват. Опитваме се да ги убедим, че това не е в културата на свинг танците. Тя е по-такава, не е толкова монотеистична. Да танцуваш тези танци да се учиш да танцуваш е все едно да се учиш да говориш чужд език.
Колкото повече Колкото повече комуникираш с повече партньори, толкова по-добре ще го по-добре научиш. започваш да комуникираш. И в същото време ти подобрява комуникацията с твоя партньор. Да. Но това не с останалите ти помага. Какво според вас ни липсва? Аз веднага мога да отговоря, но ми е много интересно вие да го кажете. Какво ни липсва днес, тук, сега, в съвременна България, което някак вие успявате да компенсирате и да дадете на всички тези хора и те успяват да го почувстват? Какво е то? Според мен усещането за свобода, за това да се радваш на живота. Да се радваш на живота. Такъв какъвто е, защото, както пише и тук в това писмо, не се тревожи за миналото, не се тревожи за бъдещето, живей в настоящия момент. Това е което, според мен, кара Радвай хората се да на се върнат при тялото нас. си, радвай се на музиката, радвай се на настоящия миг. Открадни от липсващото време за себе си. Да. Това, което е изключително напоследък рядко срещано. Да се наслаждаваш, Няма време, да имаш няма време. време за Няма нищо. време Да. за нищо. За удоволствие, за теб самия. А този живот е създаден за да сме щастливи. Да. Поне аз така го разбирам. Точно така. Да. Вече какво ти доставя щастие е друга тема. На нас това не доставя щастие. Какъв танц ще видим сега? Сега ще видим буги-вуги. Това е също... А не буги-буги, както Не ние буги-буги. грешно си мислим. Буги-вуги. На английски се пише с W, даже не се чете вуги, но нашите професори са решили, че на български се изписва буги-вуги. Буги. И така, може би е по-правилно на български да се Какво е произнесе. специфичното за този? Това е танц, който също се танцува на свинг музика, но тя е малко така рок-н-рол насочена, можем да го кажем. Музиката на 40-те и 50-те години. Началото на 50-те години, началото на рок-н-рол ерата, това, което слушаме, типично буги-вуги. Танца, който танцуваме, е създаден малко по-късно. Тя е много странна неговата история. Най-странното е, че се танцува предимно в Европа. В Щатите се танцуват един друг стил, който се нарича East Coast Swing на тази музика. Буги-вуги е танц, който е състезателен. Ето къде е Валя. С Валя сме се явявали на световно първенство по буги-вуги. Но е и социален. Тоест може и да се танцува социално, да се импровизира, може и да се Какво ще предвид, като кажеш социален? Смисъл за удоволствие. Да. В България има една федерация, която се грижи за този танц по буги-вуги, Българска федерация по акробатичен рок-н-рол, и нейните членове имат право да се явяват на световни първенства по буги-вуги. Да. Имаме и други състезатели и рано или късно може да имаме и световни шампиони, примерно. Защо не? Защо не? Да. И сега, буги-вуги. Deep down Louisiana, coast of New Orleans, we're back up in the woods among the evergreens. We stood a log cabin made of earth and wood. We let the country boy named Johnny be good, who never ever learned to read or write so well, but he could play the guitar just like a ring in a bell. Go, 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 Johnny, go, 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 Johnny, go, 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 Johnny, go, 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 Johnny, go, go, go. Johnny be good. He used to carry his guitar and a gun inside, to sit beneath the tree by the railroad track. The engineers would see him laying in the shade, strumming with the rhythm that the drivers made. A people passing by, they would stop and say, "Oh my, that little country boy can play." Go, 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 Johnny, go, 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 Johnny, go, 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 Johnny, go, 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 Johnny, go, go, go. Johnny be good.
already begun. Мен не си искаше да пуснем един отказ от този филм. Имахте и такова парти, посветено на Гетсби. Правите и тематични партита, нали? Нещо, което също сме правили с приятели. Вашето какво беше? Гетсби, доволни сте от резултатите? Гетсби, да. Трябва задължително да кажем, че Гетсби партита, особено в този момент, се правят ежедневно покрай празниците. Да. Тази седмица всеки един от нас имал поне по 2 партита на тема Гетсби. Значи вече е много разпространено. Гетсби е много разпространено, но това, което задължително трябва да кажем, е, че свинг културата не спира и не се изчерпва с Гетсби. Там започва. Там е бляскавият старт на тази култура. Впоследствие тя се развива в много различни нюанси. Постарала съм се да е тематично с танци. Тя си гледа в гуменките, добре. Да. Но това е за удобство са гуменките. Разбира се, все пак да мога да танцувам. Да. София е... Има и нещо съвременно внесено в цялата визия. Не можем твърдо да кажем, че това е определена епоха. Примерно това са 30-те или това са 40-те години, но... Горе-долу по-рано, преди Валя. Преди Валя. Лилия в самото начало. Лилия в самото начало. Бела епоха. Да. Ах, този филм е идеален. Парижкия филм. Нали беше много хубав? Той е точно тази епоха. Нали? Да. Прекрасен филм. И точно Франсис и Зелда са там на тези купони. Аз Леонардо Ди Каприо в ролята на Великия Гетсби ми изтри всичко, което съм си представила или съм гледала преди това. На вас? Да, и убеден съм, че до голяма степен точно този филм допринесе изключително много за развитието на свинг културата в световен мащаб. Така ли? Имаше един мюзикъл на Бродуей, Свинг. Той беше края на 90-те години, спомням си го много ясно, но не в такава степен, да. Този Гетсби. I'd like to know who he is and what he does. Gatsby? What Gatsby? My boss! Mr. Carraway, this is my friend, Mr. Meyer Wolfshop. I understand you're looking for a business connection. Happens to be confidential. You understand? Това, което този филм успява да предаде на зрителя е, че цялата тази култура, тази бляскавост, това усещане, че си част от някаква общност и можеш да бъдеш такъв, какъвто искаш да си, а не такъв, какъвто живота те е направил. Да. Можеш да си фалшив, можеш да си истински, можеш да мечтаеш, да. Това е нещо, което този филм... И че това всичко е въпрос на настроение, на дух, на... Дето казва, те се събират, както вие се събирате и вие създавате щастието в тия няколко часа, нали? Изграждате го, сами допринасяте за него, обличате се. Човек като се гримира, като си сложи една ропа, като си сложи едни чорапи и то всичко лека самата подготовка да се чувства празнично, нали така? Като стои по пенюара вкъщи и е много мрачен и тъжен и плаче цял ден, то пък друго. Иво Казасов от Акага, скоро си говорихме с него точно. Той идваше при нас на танци известно време. Чудесно. И той това сподели, което на мен ми направи огромно впечатление. Казва, пристигам, вика, изморен, скапан, мрачен, работа цял ден, бачкане, вика, включително като включиш и разни интриги, които са навън, чудеса, които постоянно ти се почват. Да, новините, с които минават целият жена ме записала, за какво ме записала на танци? И след второто вика, парче, аз забравих за всичко това. Точно така е. И край. Да поддържиш някакси, Той иска грижа, нали? Духа. Да го държиш в това състояние на радостен летеж. Точно. И това е нещо, което тези танци успяват да дадат на хората. И тази музика.
The Scarlet Sisters са Елеонора Лонтова, Ралица Ковачева-Бежан и Марина Драгомирецкая. Любовта на трите към джаз музиката, суинг танците и винтидж културата ги събира в една очаквано добра комбинация и ги прави търсена черешка към всеки парти коктейл. Провокирани от своя кръстник Явор Кунчев, Ели, Рали и Марина успешно преплитат импровизационни техники, сложни тригласи и чарлстон и линди хоп танци, като изпълняват добре познати джаз стандарти. Техен вокален педагог е Даниела Станкова. Ралица Ковачева-Бежан е актриса, певица, театрален педагог, доктор по сценична реч, преподавател в надвис. През изминалата година Ралица реализира авторски проект «Незабравимите стари градски песни с нов прочит». Марина Драгомирецкая е джаз-вокалист. Вълнува се от джаз импровизационни техники и това я отвежда към майсторските класове на едни от дуаените в областта. Преподавателите от Бъркли коледж в щатите Боб Столов и Кришчан Карам и Илдъс Ибрахимова. Марина участва в постановката Чикаго на музикалния театър в ролята на Рокси Харт. Елеонора Лонтова е артист в летните програми на театъра Албена и преподавател по суинг танци към Линди Хоп България. Scarlet Sisters. Cigarette holder, which sweeps me over his shoulder. He takes me out catting that satin dove. Baby, shall we go out skipping? Be careful, amigo. You're flipping, speaks Latin, that satin dove. She's nobody's fool, so I'm playing it cool as can be. I'll give it a whirl, but I ain't for no girl catching me. Switch your name, booty, telephone numbers. Well, you know, doing my rumbas. We don't know, and that is my satin dove. Shabba-doo-wop-bop-bop-bop-ba-doo-doo-doo-doo-doo-doo-doo-doo-ba-doo-wah. Shabba-doo-wop-bop-bop-bop-ba-doo-doo-doo. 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 Shabba-doo-wah. Shabba-doo-wah. Cigarette holder, which sweeps me over his shoulder. He takes me out catting my satin dove. Baby, shall we go out skipping? Be careful, amigo. You're flipping, speaks Latin, my satin dove. She's nobody's fool, so I'm playing it cool as can be. I'll give it a whirl, but I ain't for no girl catching me. Switch your name, booty, telephone numbers. Well, you know, doing my rumbas. We don't know, and that is my satin dove. And that is my satin dove. And that is my satin Scarlet Sisters! Добър вечер! Добър вечер, добър вечер. Как се събрахте? Аз ви видях и никога не можах да ви забравя на София Дишан оборище. Чудесни сте. С Ралица се познавам, с вас сега се запознавам. Здравейте! Как се започна пък вашия проект? Можем да кажем, че нашия Сестри ли проект... сте? Сестри не сме, да. Това със сигурност, да. Не се знае. Но искам да кажа, че нашия проект отново започна С Явор. Явор Кунчев. Той ви е кръстник? Не точно Почти. Почти кръстник. Идеята беше да създадем трио, което да свири на партитата ни, т.е. да пее по време на партитата ни, така че свинг партитата да станат още по-пишни и по-красиви с тези три момичета. И така, леко по леко с Ралица се познаваме от студенти, с Марина покрай едно предаване така се сближихме пак по БНТ. Ели е наш инструктор по свинг танци. Да, оказа се, че те трите отделно, без аз да знам,
пеят в D-Stars, едно студио с вокален педагог Даниела Станчева. Станкова. И така, малко по малко от разговор на разговор решихме да започнем. Печатната грешка? Печатната грешка не е точно печатна грешка. Историята е следната. Трябваше набързо да им измислим име. И аз бях решил да ги кръстим Starlet Sisters. Като звездички. Да. Но тогава дизайнерката ни Стела Стаменкова от rockabili.bg по телефона, чувайки Starlet Sisters, е решила, че е Scarlet Sisters. И набързо направила дизайн, банер, лого, всичко. И те толкова много се го харесаха, че аз виждайки го, какви са тези Старлети? Аз дай Скарлет. А те вече даже са се разпределили как черната, зелената, бялата Скарлет Охара. Скарлет Охара и кървавата Скарлет. И така остава. Де-факто съдбата им избра името, може така да се каже. И как продължиха нещата натам? Изведнъж се оказа, че това е нещо, което като че ли на шега сте планирали, се оказа сериозна работа май. Взени думите от устата. Наистина подходихме, въпреки че ние много професионално подхождаме с всеки един проект, с който се занимаваме в D-Stars. Scarlet Sisters е един от тези проекти. Но в началото самите ние не знаехме как ще се чувстваме. Все пак сме три. Всяка една от нас има своята индивидуална вокална кариера. Образно казано в България, но всяка една от нас има любим стил музика, в който се развива. Но пък това ни сплоти много, още повече, това приятелство, което имахме преди. И това, че започнахме да се спяваме малко по малко и вярваме, че се е получил един хубав продукт, който е приятен за окото и за ухото. Ние започваме с едно писмо на Франсис, на стария Франсис Скот, към неговата дъщеря, че общо взето нещата, за които тя трябва или не трябва да се тревожи, но общо взето той пише: не се тревожи за триумфа, не се тревожи за успеха. Нали, ти като вложиш явно необходимото усилие, любов, труд, той ще дойде. При вас как? Дойде ли? Искам да ти кажа, че точно от едно емоционално начало, както каза Явор, лека по лека нещата станаха много професионални. Да. И дори не осъзнавайки, се случват много бързо. Дори без да сме ги търсили, дори смятаме, че още не сме готови, а те вече се случват. Така че всяко нещо си носи късмета и времето. И мисля, че е много подходящо времето сега за точно този проект. Хората се връщат. Ето, виж, цялото предаване е посветено на това. Хората имат нужда. Защо? Защо точно сега хората изведнъж се обръщат към този, то отдавна отминал период? И за Одеяла споменахме, и за Гетсби, и за огромния успех на Линди Хоп и свинг културата в България. Нещо за мен много изненадващо. В интерес на истината, този успех не е благодарение само на нас. Изведнъж, преди около 5-6 години... Ревайвал, да. Изведнъж се появиха едни диджеи, които се казват Smugglers Collective. Изведнъж се появиха Rockabili.bg. Изведнъж се появихме ние. Изведнъж изкочиха така от нищото Vintage София, един страхотен магазин за точно тази култура, само такива дрежки. Sentimental Swingers точно тогава. Да. Вълна. И цялото това нещо, това са хора, които много харесват и обичат това, което правят. И нямаше начин това да ни даде но хората, които посещават вашите уроци по танци, които слушат Scarlet Sisters, които искат да влязат в това, очевидно са хора млади и не чак толкова. Те са млади по дух. Но млади по дух и им липсва тази красива женственост, която ти носиш днес и не е само тия всички ние предадохте. За красива мъжественост са тези папионки и тези тиранти. В смисъл, това е нещо, което много пали. Ти да си дама, а той да е кавалер. Къде е това сега? И да танцувате. И то не е просто нещо само там да танцувате, а да се радвате като танцувате. Не, двойки, освен двойки, а и както Явор каза, просто непрекъснато да има въртене на тези двойки и общуване с всички. Защото съвременният клубен танц, той се случва много самотно. Общо взето всеки танцува, в множеството, но сам, нали?
Но за момента, в който Явор говори, когато диджеите започнаха да правят свинг партита, аз съм бил там без да знам изобщо за какво става въпрос към танци, но всеки стоеше с бира примерно и почва да си тактува музиката. Да, изведнъж се появява една двойка и всички казват: вау, какво е това, искам аз. Кръстник на стила е Шорти Джордж. Един танцор в Америка, историята е много интересна. Точно от 30-те години за първи път един човек на име Чарлз Линделберг прекосява океана с самолет. И това е било огромно постижение за човечеството. И цялата преса, всичко е гърмяло Линди Крос Тру Атлантик. Линди Хоп Тру Атлантик. И в този момент, му задават въпрос на Шорти Джордж: какво е това, което танцуваш? И той казал: Линди Хоп, мен. Това е било по-важно за него. И така той, без да знае, станал кръстник на този танц. Да, аз четох за някакво шведско село, пак има явно различни мнения. Шведско село е нещо като неофициална столица на Линди Хоп културата. Херанг. Така ли? Има едно такова село Херанг, където се събират всяка година елита и изобщо всички свинг танцуващи маняци вече отиват там и провеждат един лагер в продължение на 6 седмици. Фестивал, да. Където всички са на палатки. Купона е денонощен. Купона е денонощен, продължение на 6 седмици. И надяваме се и ние да успеем да отидем някой ден там. А сега ще чуем още едно парче, изпълнено от чудесните Scarlet Sisters. Have you seen the well-to-do upon Lenox Avenue, on that famous thoroughfare with their noses in the air? High hats, rounded collars, white spats and $15, spending every dime on a wonderful time. If you blew and you don't know where to go to, why don't you go to Harlem Sits? Put it on the Ritz. Blanket gowns upon a bevy of high brows from that lady all misfits. Put it on the Ritz. That's where rich and every little belle goes. Every Thursday evening with her swell bows, rubbing elbows from the knee. Well, there was a bully and didn't spend their last away. Put it on the Ritz. Понеже съм убедена, че не е това единствената ви работа, това си говорихме и с Ралица, ние всички сме работничка, многостанничка. Работим на много места, най-различни работи. Но как се съчетават мечтите ви, реализацията ви? Това ли някак си е иззело и е застанало на централно място във вашите живот? При всеки е различно, според мен. Но всеки един е започна да се занимава с това нещо като хоби, защото много го харесва. Да. Но постепенно и вече и професионално, защото искам да кажа, че това тук
цвета на Линди Хоп България с създателя, бащата, кръстника, но това са преподавателите. Да, това са преподавателите, нали така? Това са ви това не са не всички преподаватели, имаме още преподаватели, които не можем да ги съберем тук. В нашето предаване правим изненади на гостите си, да видим дали ще се сетите кой ще дойде за вечеря. По неговия въпрос. Има ли спомен от спектакъла Рок-н-рол мечта на Бони Лунгов, групата, която е свирила там на живо, кое парче са изпълнявали на бис? Всичките парчета ми бяха толкова любими, че вече не помня кое беше на бис. Това беше едно като една сбъдната мечта, едно безкрайно щастие рок-н-рол мечта. Коя година е това? Това е 93-та, края на 94-та. Преди 20 години. Кое парче е било на български тогава, помниш? Български рок-н-рол. Български рок-н-рол. Няма бира ли беше? Подуяна блуз бенд. Жестоките от Подуяна блуз бенд тогава изпълняваха всичко на живо. И мисля, че беше тяхно парче. Тъкмо беше излязло, беше ново. Не беше Няма бира, а беше Цвете, дете. Не помня точно как се казваше. Да живее рок-н-рола. Да. И сега, и по повод нашата среща, но и по повод 25 години от създаването си, тук са Васко, Кръпката и Смилен. Васко, Кръпката. 25 години Подуяне блуз бенд. Нищо не е. Честит рожден ден, бе. Честит рожден ден, На английски мога да го пеете така: Many girlfriends to you, many. С това Happy Birthday, пейте го на български. Съвсем случайно ти се обадих, обаче се оказа, че има страхотен повод. Вие от кога и откъде? Какъв е бил този спектакъл с Бони Лунгов? Заедно с Явор сте участвали в него, с Смилен също. Рок-н-рол мечта. Аз съм от по-късния етап. Там той изгря. Преди 20 години. Да, преди 20 години. Невероятен спектакъл. Аз мисля, че подобен спектакъл няма да се повтори. Колко години го играхме? Може би 2 или 3. 2 години го играхме. За съжаление, скъпо да се поддържа такъв спектакъл с професионалисти като Подуяне блуз бенд на живо и с актьори, които пеят, танцуват, всичко беше на живо. Кукли. Ти си участвал също, нали? Не, аз съм в по-късния етап на театър. Да. По-малък. Добре. Аз не танцувам, аз продължих рок-н-рол да го свиря. Добре. Аз така мислех, че е още един танцор. И тогава, когато... Не, може би е добър танцор, може да потанцува. Както се казва. Бях полудял от щастие, когато разбрах, че когато ми предложиха да направя хореографите към този спектакъл, че Подуяне блуз бенд ще свират на живо, буквално не повярвах. Екаме, вие се базикате с мен. Живи легенди. Тогава още вече бяха легенди. Наистина, 94-та година вече бяха. Още не сме легенди. Всъщност, те първа нещата предстоят. Как се сформира преди 25 години? Това е било 89-та година. Да. С падането на Берлинската стена. Преди падането на Берлинската стена. Деца вика, ние помогнахме да падне. Събрахме се заради свободата и заради блуса и така съвсем не ангажиращо, нищо лично. Просто имах идеи за песни тогава, които не се пееха такива песни тогава. Сега пак имам.
25 години по-късно. Пак не се пее. И пак не се пее. Ето виж, пише в интернет. Шофьор и автомеханик по професия, Васко Кръпката започва музикалната си кариера през 80-те години на 20 век, свирайки като барабанист в групите Паралел 42 Старт и други. В края на 80-те създава групата Подуяне Блуз Бенд, която е една от първите блуз формации в България. Направо ще си кажем първо, Направо защото твърдо се заявихме, че ще си спазваме блуз схемата. И затова бяхме интересни, защото бяхме първи, не че бяхме кой знае какво. Но сега се понаучихме да свирим и да пеем. Страхотни сте. Обещавам за ключ. Нямам търпение след 25 години как още по-готино ще звучиме. Тази година празнувахме 25 години от падането на стената. Ние не толкова, света повече. Света празнуваха по-бляскаво. Нямат много чувство за празник, че е паднала стената. Тези хора обаче имат. Разбира се, не. Имам предвид така по улиците на нашата татковина. Хората са доста тъжни, обрулени и не има и много до празник за това, че е паднала стената. Но ние държим фронта тук стоящите. И даже смятам, че това важи и за целия свят. Той и света се крепи на едно малцинство качествени хора. Така е. А коя свобода за ключ ти е най-важна от всички, които се здобихме тогава? Музикалната. Музикалната? Да. И че можеш и да пътуваш. То е свързано. То е свързано. Музикантският живот е повече на път. Аз съм повече в буса, отколкото у дома. Подкарваш буса. Ти си му шофьор, нали така? Да. Защото не пиеш. Не пия докато карам. Погледна. Отзад се режат мезета и мирише на джибре. Все едно съм шофьор на вагон-ресторант. И какво? И се пеят песни, и се измислят идеи и така. А в музикален смисъл, кое беше събитието на тази година? 2014. За мен си е 25 годишнината на Подуяне Блуз Бенд. Цялото турне, европейското ни турне, обиколихме 6600 км. Будапеща, Амстердам, Люксембург, Лондон, Берлин и нещо забравя. Сериозно? Брюксел, казах и Брюксел. И най-важно, че никой не пострада от нашата музика 25 години по-късно. И ще продължаваме да се пробваме. Прекрасни сте. Сега ще чуем едно парче на Подуяне Блуз Бенд. Знам, че господин Жишков е взел сериозно участие във вашия юбилеен концерт. Той е част от оркестъра. Той е част от оркестъра. Да танцува и да пее в полунощ. За общественото мнение не дава пукнат грош. Обича рок-н-рол и буги-буги цяла нощ. Тя е щурата принцеса и кралица на нощта. И никога не е съгласна с властта. Обича хеви метал, буги-буги цяла нощ. Маестро! се пуска със сърце и с душа. Обича рок-н-рол и буги-буги цяла нощ. Цяла нощ. Обича рок-н-рол и буги-буги цяла нощ. Цяла нощ.
Какво си пожелават? Какво да си пожелаем? Здраве и късмет, там нататък Всичко ще бъде окей. Да. И любов? Любов задължително. Аз искам да пожелая на себе си и на всички да имат достатъчно време за всичко любимо, което отлагат и за любимите си хора. Искам повече време. Аз искам да сме по-добри, просто. Да. Повече блуз и рок-н-рол. Разбира се. Повече радост в живота и да танцуваме. Да танцуваме. След всичките пожелания, време за близките и време за всички неща, които харесваме и обичаме. Keep swinging. Keep swinging. От мен едно повече блуз в музиката и по-малко в живота. Lollipop, lollipop, oh lolly, lolly, la. Lollipop, lollipop, oh lolly, lolly, la. Lollipop, lollipop, oh lolly, lolly, la. Lollipop. Lollipop, lollipop, oh lolly, lolly, la. Lollipop, lollipop, oh lolly, lolly, la. Lollipop, lollipop, oh lolly, lolly, la. Lollipop. Oh my baby lollipop, tell you why. His kiss is sweeter than an apple pie. And when he does, he shake and rock and dance. Man, I haven't got a chance. I call him lollipop, lollipop, oh lolly, lolly, la. Lollipop, lollipop, oh lolly, lolly, la. Lollipop, lollipop, oh lolly, lolly, la. Lollipop. Sweeter than a candy on a stick, huckleberry, cherry, and lime. If you had a chance, it'll be your pick, but the lollipop is mine. Lollipop, lollipop, oh lolly, lolly, la. Lollipop, lollipop, oh lolly, lolly, la. Lollipop, lollipop, oh lolly, lolly, la. Lollipop. Crazy when he thrills me, tell you why. Just like a lightning from the sky, he loves to kiss me till I can't see straight. He, my lollipop, is great. I call him lollipop, lollipop, oh lolly, lolly, la. Lollipop, lollipop, oh lolly, lolly, la. Lollipop, lollipop, oh lolly, lolly, la. Lollipop. Lollipop, lollipop, oh lolly, lolly, la. Lollipop, lollipop, oh lolly, lolly, la. Lollipop, lollipop, oh lolly, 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 lollipop, a lollipop.